Сега той ще ви покаже правилната полза за спане по корем. От 3 до 5 милиона години вие вече сте изправени. И през това време вашите ръце са се скъсили и са стигнали до коленете. Вие работите с двата крака. Само, за да правите нещата, можете да правите това упражнение в ходене на 4 крака. Тогава гръбначният стълб е в хоризонтално състояние. Сърцето е под него. И когато слънцето като изгрее, то влиза в гръбнака. А движението на гръбнака помага на вашето сърце и на вашите вътрешни органи. 840 хиляди животни, всички те спят върху корема си. И когато лявото око е от долната страна в тази поза, тогава дясната ноздра е отворена. През нощта няма слънце. И спането на лявата страна с отворена дясна ноздра, тогава се получава баланс на топлината. The sleeping position. बाजू सर के नीचे रखो. This is the second position of sleeping. Това е друга поза също за втора поза за сън. Put 1 kilo. Дайте му възглавница. 1 blanket. Или одеялце. This is the third position. You can put the pillow. Това е третата поза с възглавничка. Then you turn the right side. След това може да се обърнете надясно. The left nostril is open. Тогава лявата ноздра е отворена. Body become cool down. И когато лявата ноздра е отворена, тялото се охлажда. Дясното око е слънцето, а лявото луната. All ladies who born children, all animal ladies also sleep on the stomach. Всички женски животни, които раждат деца, те спят на стомаха си. Всички жени трябва да спят така. В стомаха също има топлина. И тази топлина помага на бебетата. След 9 месеца бебето е готово и излиза. And baby start weeping. И започва да плаче. Mother gives the chest milk. Майка му дава мляко. And then the baby is quiet. И тогава бебето остава тихо. Hunger is finishing. С глада е свършено. But he not leave the hand of the mama chest. Mama chest. Гръдта на майката. И в този случай от гръдта на майката. The baby is a doctor. И по този начин бебето е и нейн лекар. Sucking the chest. Когато то соче,
No any illness coming to the lady. И тогава жената, когато дава на бебето да случи, тя не се разболява. But who stupid man or who stupid feel the beauty is a God man, the baby is sucking on it. И колко са глупави мъжете, които казват, че на жените женската красота изчезва, когато бебетата сочат от женската гръдна. No need any doctor or veg or yogi where the son is sucking the mother milk. И не са необходими никакви доктори и никаква йога, ако се оставят децата да сочат млякото. I make all exercise from little baby, walking, laughing. Аз съм направил всичките си упражнения, като това, което правят малките бебета, както те се въртат, както се смеят, плачат. Walking with the four legs, sleeping on stomach. Как ходят на 4 крака, как спят на корема си. But we put the baby on back. А пък хората обръщат децата и ги слагат да спят по гръб. The spinal cord go down. Гръбначният стълб отива надолу. The heat go up. Топлината отива нагоре. And cold come down. Студенината, хладината отива надолу. God or nature or animal or the trees all must look how wonderful they are. Вие трябва да наблюдавате колко е красива природата, колко са красиви животните, растенията. Man's spinal cord upright. Гръбначният стълб на човека е изправен. The heat of body and bones and heart go up. И топлината на тялото отива нагоре. So you must control your mind heat. Така че вие трябва да контролирате топлината в мозъка си. Seventh exercise. This one exercise can help you so much. Това са 7 упражнения в легнало положение по гръб и дори едно от тях може много да ви помогне. 280 liters blood is pumping 24 hours. За 24 часа сърцето изпомпва 200 литра кръв. Animal are horizontal. Животните са хоризонтални. You call the dog. Вие викате кучето. Dog is very happy and moving the tail and moving the head and all. И кучето е толкова щастливо и радостно и той идва при вас, като види своя гръбначен стълб и маха се опажда. This one exercise, dog is doing, horse is doing. И това упражнение го правят всички животни, и кучето, и коня. Crocodile is doing. Крокодилите го правят. This one exercise, one key make you everything free. И това упражнение е един ключ, който може да отключи всичко добро за вас. No danger. И няма никаква опасност, когато се прави. No any accident. Никакви инциденти не могат да се случат. So you just do the 50 times to 100 times moving this. Правете дори само това 50 до 100 пъти. Your sleep is coming. И вашият сън ще дойде незабавно. 280 liters blood pumping 24 hours. За 24 часа сърцето изпомпва 200 литра кръв. But 130 liters blood go to the brain. Но 130 литра кръв отиват за мозъка. Your heart is so weak. А вашето сърце е толкова вашите сърца са толкова слаби. By your meat, fish, egg, artificial, you are. Поради вашето лошо хранене, ядете месо, риба, яйца, изкуствени храни. Feet open, never. The second point is the never. Следващата важна точка е пъпа. No one human is never in order. И нито един човек съм видял с пъпа да ме в точната правилна позиция. Morning, evening, sleeping time, you give 2 minutes.
sufficient for your body and your future. И правете вечер, сутрин като се събудите, дали по време на сън, ако се събудите за 1-2 минути, правете това за по-добро бъдеще. Всеки може да види как се прави това. Вие не седите правилно. Всички седите неправилно и стоите неправилно. One key, make your 5 and 15 discs. И само това упражнение ще промени, ще поправи вашия 5 и 15 прещен, на които се дължат тези неправилни ползи, които вземат. We need very, very little food. На човек му е необходимо съвсем малко храна. And we are eating too much food, too much fat. Да ние ядем толкова много и толкова твърсти масни храни. Try your best. Така че дайте най-доброто от себе си. Air is free. Въздухът е безплатен. 50% air. А на вас това, което е необходимо, 50% е въздух. It's free. И то е безплатен. Even you are sleeping in the blanket in your head, the air go inside. Вие спите с одеялото върху главата си. The water is free. Водата е безплатна. 30% water. И това, другото, което ви е необходимо, са 30% вода. You mouth open, the rain comes in your mouth. И отваряте уста и дъждът влиза в нея. Anybody house you go, water demand immediately bring you the water. Където и да отидете, в която и къща, ако поискате вода, те незабавно ви я предлагат. When you drinking coffee and tea and Coca-Cola, Fanta, Limca, all nonsense putting inside. Вие отивате и искате кафе, чай, Кока-Кола, Фанта. You have no rights, can go in the other house and demand something. Вие нямате никакво право да отивате в друга къща и да искате нещо. This is a sitting position. Your kidney. Това е крокодилското упражнение от седнало положение, което е добро за вашите бъбреци, черен дроб. Liver, heart, lungs. Също за сърцето и белия дроб. Unclear. Всички те се изчистват, се прочистват. The 4-minute yoga. 4-минутна йога. 24 hours. Имате 24 часа. Stand up. Breathing exercise. Stand up. Stand up. 1 minute breathing. 1 минута за крокодилското упражнение, 4 минути за ред, 1 минута за крокодилското упражнение, 1 минута за дихателни упражнения. It is one exercise. Само това упражнение You can live 400 years. можете да живеете 400 години. Your lungs have very bad air standing. Вашите дробове са в така много лошо състояние за поддържане на въздуха. Само малко време и никакви средства не са необходими за това упражнение. So you are making the yoga center very good. 40 years after I come once more. И вие ще направите йога център и аз за 40 години ще дойда пак. Браво! When I alone, many million people make all right. At least you, your family, your relatives, your neighborhood, your city, your country, you make all right. И ако съм успяла да помогна на милиони хора да бъдат добре, то вие поне направете хората във вашето семейство, във вашите приятели, от поръцилите си. Stomach in out,
Третата минута е с домашните упражнения.